Здравейте! В този урок продължаваме работа с PowerPoint 2013. Продължаваме работа с това да добавим нови слайдове, да редактираме, да сменим темата на нашите слайдове, фона, графиките, да добавим видео, да озвучим слайдовете, да форматираме, да добавим изображение, да видим как става. Да започнем с това да си добавим нов слайд или да изтрием това. Така. Да си добавим нов слайд. Той вече е слайд 2. Да напишем някакъв текст. Какво ще видим в този урок. Да го подравним. Можем да сменим нашият език. Times New Roman. Можем да го за целта трябва да го маркираме и тогава да работим с него, разбира се. Това го бях забравил. Да го направя. След това можем да сменим размера. Можем да го направим bold или подчертан. Да сменим цвета. Така, когато работим с тази част от слайда, се отваря менюто Format. Тук можем да добавим Word Art. Разбира се, да го маркираме, да го направим. Word Art. Да сменим цвета. Можем да правим много различни редакции на нашия текст, както в Microsoft Word, така и в PowerPoint и в Excel и във всички останали. Тук да напишем още малко текст. Примерно, какво ще направим в този урок? Ще разгледаме теми. Ще разгледаме работа с фон. Ще разгледаме графики. Изображение. Изучаване на слайда. Така. Добавим още един слайд. Можем да добавим слайд, когато се позиционираме върху нашата миниатюрка, с която работим в момента. Това е слайд 2, и при натискането на Enter ние добавяме идентичен слайд с предишният. Това можем да го направим и от бутона New Slide и си избираме Duplicate Selection Slide. И се появява още един слайд със същото съдържание, което сме имали в предишния. Думата идва ето
Duplicate или дублиране на предишния слайд. Можем да добавим слайд от нашия компютър, ако имаме такъв. Можем да сменим нашия слайд, по-точно видът на слайда. Ето виждате, нашият слайд беше само с едно съдържание, вече имаме две съдържания. Или да направим сравнение между две неща, за това се използва. Така. Друго. Можем да добавяме снимка. Ето тук имаме една готова. Можем да променяме нейната форма. Можем да сменяме границите или бордера. Добавяме различни ефекти. Да сменяме цвета. Също така можем да я направим с друг ефект, да стане по-артистична нашата снимка, нашето изображение. Така, имаме много различни ефекти, форматиране и редактиране в PowerPoint, които са много интересни за работа. И когато започнете да работите с PowerPoint 2013, с тяхното използване ще се научите да ги използвате все по-добре, да ги използвате за различни цели и да направите вашите слайдове много добри, много артистични и да завладеете публиката, когато ги презентирате. Ще добавим още един слайд. Може да добавим таблица. Тук избираме колко колони да съдържа тя и колко реда. Избираме си. OK. Ето я. Нашата таблица. Когато добавим таблица, ни се отваря раздела Table Tools с две разделения Design и Layout. Тук можем да правим всичко това, което правихме в Microsoft Excel 2013. Ако не сте гледали този урок, може да го погледнете и да видите как работим с таблици и с тяхното редактиране. Така. Можем да добавяме скриншоти. Може да добавяме също така и видеа. Те могат да бъдат онлайн, могат да бъдат и видеа от нашия компютър. Тук са моите уроци. Можем да добавим видео. Виждате миниатюрата. Когато добавим видео, ни се отваря раздела Video Tools. В него можем да направим всякакви промени, корекции по видеото, по-точно по това как да изглежда то в нашия слайд. По видеото няма как да правим промени, защото то е направено вече. Можем да го подобрим, да го изрежем и други неща, но то си е направено. Така, в дясната част на нашия екран виждате един прозорец, формат видео. Тук можем да форматираме
също така нашият изглед на миниатюрката. Така, да го изтрием. От копчето Delete го изтриваме. Можем да добавим също така и аудио. Отваряме си Insert, избираме аудио, дали да бъде онлайн или в нашия компютър. Също така може да бъде записано нашето аудио. Както в момента можем да запишем нещо, което казваме или искаме да кажем на някой, или пък да запишем нашето презентиране и така, когато презентираме нашите продукти или нашите слайдове, ние да не присъстваме на тази презентация. Да направим слайдовете, да си запишем нашето аудио, да го добавим към презентацията и когато тя се презентира, ние може и да не сме там. Или ако сме там, да не говорим. Защото аудиото ще върви заедно с слайдовете. Това е нещо много добро, което би ни помогнало в различните ни обстоятелства. Сега няма да добавяме аудио. Виждате как можем да го потърсим и така да го добавим. Да ви покажа, че когато добавяте аудио, не се показва една колонка и разбира се не се отваря нов раздел в Ribbon Audio Tools. Той е разделен в две части, формат и плейбак, също както при видеото. Можем да работим с нашата миниатюрка. Винаги, когато добавяме нещо, което не е от PowerPoint, винаги не се отваря някакво отделно меню в Ribbon, което е предназначено за това да редактираме и да форматираме нашето изображение, графики, презентации или звук, аудио или видео. Така. Това беше за този урок. Разгледахме някои неща. Има още много какво да видим от PowerPoint, но когато започнете да работите с PowerPoint, да създавате слайдове и презентации, защото всяка презентация се състои от съвкупност от слайдове. Тогава ще разберете и ще пробвате как стават нещата. За този урок беше това, а останалото ще го видите в следващия ни урок. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия ни урок.